Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Бъм Симулатор. А именно, Клошар Симулатор. Бях забрал изобщо, че тази игра съществува и... Абе, гледам си в канала... И какво да видя Клошар Симулатор, не съм го правил доста време. Освен това, благодарение на вас, се надявам сега да успея да мина онази мисия, за която някой беше дал съвет да стоя там през цялото време, защото може би ще почне по определено време. Така че сега ще проверим. Разбира се, вие ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня и че днес в 16:00, разбира се, ако успея по-рано, ще започна и по-рано стрима, като... Ще започнем с Fortnite, тъй като утре пускат новият чаптър, така че ще стримваме евента, ако желаете може да дойдете. Други ден стримът най-вероятно ще започне в 20:00, но до тогава има време. Първо нека мине този днес и разбира се, ще цъкаме Fortnite с вас, както предният път. Ще каня през две игри, по трима от вас от чата, така че ако искате да цъкате с мен, добре сте дошли. Разбира се, нещо много важно. Погледнете дали са ви включени поканите предварително, защото имаше много хора с изключени покани и това до някаква степен ги тролна. Карл, какво правиш? Карл! Майко мила, побъркана количка. Мале, надявам се да бъде сега. Директно да започна мисията. Здравейте, господин полицай! Ще трябва да почакаме едно денонощие, предполагам. Така, тази мисия няма да започне сама. Видях какво... Не сме направили. Колкото и да чакам, няма да тръгне. Трябва да вляза вътре по някакъв начин. Ето откъде. Ясно. Мале, добре, че погледнах. Вау. Ето на... Ще си платя. Ето така, няма кой да се разкарва. Тъкмо... Разбрах как мога да вляза тук. Всичко е избягало от тези... Оле, не майко, чайте, че тя ли се самоубия. Каква лаборатория? А, и тук пак има плъх. Мога ли да го щупя? Ами, не, но няма значение. Така, да започваме мисията. Ама има и определен час. Между 10 вечерта и 2 вечерта. Окей, малко ще почакаме. Или айде, мога да изляза да пороя малко в кофите. Все пак има още наистина много време. Така, я да поискам малко пари от работниците. А, така, дай. А, мерси, жив и здрав. А, давай тия, така. 59 стотинки. 29 стотинки. Дай, бе. А, така. А, 16, няма 100. Дайте повече, бе. Аз съм добър човек. Какво каза? Ти какво каза? Ти какво каза? Няма да ми дава пари, мизерник такъв, ще даваш. А, ето. Така. Блюп. Ехе! И още едно чисто ново. Супер. Айде се връщаме. И да чакаме, разбира се. Ох, време се не минава. Само още 6 часа. Але, толкова да и жазата пак ми паднаха много. Но е време да започнем най-накрая тази мисия след не знам колко епизода. И бъгна. Удря се в това. Да. Добре. Еми давай да ги проследим. Ау, лошо. Hide and Seek, се казва мисията. Бързо, че през деня ще изчезнат. Така. Газ, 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 газ. Сам. И излизаме. Така. Карл, къде си? Идвай бързо. Така. Аха! Another sign! We're on the right track! Да, ние сме на правилния път, ама са през много разстояние. Хм.
През доста голямо разстояние са. О, не. Сега ако се окаче, ще ги загубя. Гледайте колко криво са сложени. Без коментар. Къде беше тази? Ето така. Трябва да хвана напред само. Така, даваме напред. Едва ли ще бъде тук? Оле-ле, толкова много чакане! Аха, ето я следващата. Още 4 такива трябва да има. Брато, аз се обърках вече. Ето я! Дано! Майко, как са могли да го направят така? Дали не е тук? Не. Ето едно! Добре. Не знам как го взех. Едно пропуснах. Трябва да целя таргети. Чакайте малко. Това е друго! Това не е моята мисия! Не ми казвайте, че сега си загубих мисията. Не е започнала друга. Там горе нещо. Виждам могъм. Добре де. Последната следа беше ето тук. Пак и тия ме гонят. Добре де, бива ли играта да е толкова гадна с мен? Намерих го! В канала! Ето го! Така? Тук някъде! Добре! Ето го! Така, Карл, ела първо искам да си взема нещо от теб. Нямам идея как го намерих, но... Много се радвам, че се получи работата. И влизаме тук! Аз не мога да говоря. I'm wrong again. I'll give you one more chance. Wait. You're a victim of evil way experiments, aren't you? Мишка, която говори. Come in, brother. Surprised? We are rats. We are radical. We are radioactive. Това не ме успокоява. Got it memorized? Изрод. Because it is also our password. Use it next time. Come, father is waiting for you. Бащата. А как ли изглежда той? И той е мишка. Този ми прилича на учителя на костенурките нинджа. Yes. I was expecting you. I totally. Този поне говори по-нормално, не толкова страшно, колкото тази. Даже и поличка носи. Trixie, stop spazzing. Go guard the door. I'll be back. Excuse my children. We've been trapped in the Evil Way facility for an eternity. I'm just excited to finally see the outside. Спокойно, ще ти помогнем. You're the legendary hobos and rejects who disappeared without a trace in the 80s. Yes. Мали през 80-те чак. I see that you were able to follow my glowing piss trail. Remarkable. Да. The one we need. You can walk in the streets in broad daylight with hardly anyone noticing you. Perfect agent against our common enemy. Да, между другото, тях ще ги забележат, ако са така на пътя. Те са гигантски раци.
However, word on the street is that you lost your legendary status. I need to be certain that you can handle even the grodiest scenario. Prove to us that you are bad to the bone. We can continue then. Trixie will escort you to the door. Аз мисля, че тя е достатъчно силна да ги смаже. Вижте и бицепсите само. Трябва да поведим две бази на унези. Трябва да гледам някъде за бъкс търв, като ето това тук. Да, окей. Този път съм сигурен, че трябва да бъде това. Няма да видим сега. Това е обаче едва само едно. Нека си подготвя шурикенчетата. Откъде се влиза? Да си го взема това. Ето така и първа вълна. А явно ще бъде на вълни. А моля ли в земята да го забия? О, не, рикошира. Я, ще го цера ли с рикошет? Да. В корема го ударих. Така, тези ще са лесни. Жалко, че не ги ланшотвам. Леле! Грамадата! Трябва първо да се отърва от този. Бум! Колко такива ще му трябват? Не го оцелих. А, оцелих го в крака. Добре, замина. Три. Не е заминал! Този ме запали обаче май. Лягай! Аз мисля, че това ще бъде супер. Дръжте го! А, не. Шурикените са по-добре. Чакайте, че ако ме удари, ще стане лошо. Последен уейв. Тези са даже и бронирани. Лягай. Делей, дебело има. Ай, дебе. Атаките с едно са ми отслабнали. Този май замина там. Нещо ме бие. Този в гръб пичага. Добре, май заминаха. Браво. Първа база готова. И вече моя. Това чак сега го разбирам. Добре, трябва да открия още едно такова обаче. Предполагам, тук ще се крият мишките. Карал, айде. Айде, че вече един час сме в този град. Тук има палатчици. Да, по тази сграда определя. Ето. Пак ме атакуват. Еми, съжалявам, ама. Имам по-важна работа в момента. Да подсигуря базите на останалите. Така. Днешният епизод ще бъде малка пълна лудица, но какво да се прави? Здравейте, приятели. А първия уейв ли трябва да бъде? Боц. Боц. Олеле, майко. Така, ще вдигна още едно ниво. Супер. А не, не успях да вдигна. Този дебелия ми изкара къла. Айде. Левел ъпнах доста бързо. Томай като взема една такава база ми дава доста XP. Лягай, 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 айде. Това. О, той е с... Добре. Добре се бяха събрали. Този го оцелих в крака. Боц, айде, отзад. Не му оцелих дупето. Така, ай. Добре, право там. Замина. Ай, сега се върнем в сейф хауса. И това вече е наша нова база. Която дори ми харесва повече, защото е на втория етаж. Ела тук бе. Замълцам, паролата вече я знаем. Ебаваме само. Ще види твоя плъх. Уяме план. An infernal machine to change our minds and bodies. My children discovered that it is currently hidden in the basement under their headquarters. If we want to bring everything back to normal, we'll need to get our paws on it. Много ми интересно как моя герой изглеждал преди това. We need a way to access the Evil Way HQ. Second, we need a way to get any security and personnel away from the machine so we can snatch it.
Ясно. Три неща. So we need a way to transport it to our base. Luckily, I found a solution to the first problem. There is a certain police officer who agreed to get us inside if we can help her out first. Ow. We can't do this alone, though. We need a daywalker for this. I mean, да. Please, take care of it while I plan our next step. Давай, давай, споко. Escort your new brother out and tell him where to go next. Батката идва. Big boy. I'll mark where to find the lady Popo on your map. Супер! Минахме го и сега трябва да се срещнем с офисър Алекс. Само че смятам до тук да приключвам с този епизод и ако финалът е по-кратък от това, което направих днес, защото до момента съм на първия час от клипа, мисията беше не чак толкова дълга, колкото самите неща по нея и чакането. Та другият път, майко мила, какво направих, изстрелях се по някакъв начин. Та другият път, ако това с кражбата на машината и цялата подготовка не бъде толкова дълга, най-вероятно ще бъде и последният епизод. Разбира се, ако искате след това да продължим с апдейти на играта и така нататък, ако има, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Отново ви напомням за лайфа, 16:00 или по-рано започваме във Facebook страницата ми, като ще цъкаме с вас. Така че не го изпускайте. Линк към всичките ми социални мрежи може да скрите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.